Болниците на здравна група Bayındır, приемащи болни от 60 страни света, са референтен център в Турция с международно известните си отдели по трансплантация на костен мозък, онкология, сърдечно-съдова хирургия, интервенционална кардиология, ортопедия и травматология. Отделът координация на международни пациенти при здравна група Bayındır предлага услуги и координация на болните с отговорни за международните пациенти лица, владеещи английски, български, френски, арабски, кюрдски, азербайджански, руски, украински и грузински езици. Здравна група Bayındır са задграничните си офиси, учредени в Азербайджан, Египет, Алжир, Сирия, Казахстан, Грузия, Русия, Украйна, Румъния и Англия, предлага координационни услуги за посрещане на всички нужди на пациентите ни. В качеството си на естествен спътник на болните ни, отделът координация на международни пациенти подпомага при планирането на различни стадии, като лекарски прегледи, транспорт и разходи за лечение. Всички информации, требвани от пациентите ни, по електронен път, факс или телефон, се обезпечават от страна на отговорните лица в отдела координация на международни пациенти. Здравна група Bayındır е сред водещите здравни организации в Турция, с изключителната си грижа за пациента, високотехнологичните си медицински екипировки, оборудвания и принципа си постоянно да обучава квалифицирания си персонал. Болниците Bayındır Söğütözü и Bayındır Kavaklıdere, предлагащи услуги на нивото на международните здравни стандарти от 2006 година, са акредитирани при Joint Commission International, която организация е учредена през 1997 година в САЩ. Понастоящем проверява и акредитира здравните организации в повече от 60 страни. И двете ни болници на 30 октомври 2009 година са редактирани от страната на JCI. Здравна група Bayındır е особено известна в областите сърдечно-съдова хирургия, интервенционална кардиология, интервенционална радиология, мозъчна и нервна хирургия, хематология, ортопедия и травматология, уши, нос, гърло, медицинска онкология, пластична хирургия, стоматологично здраве, очни болести и нуклеарна медицина. Болница Bayındır Söğütözü е първата частна болница в Турция, открила отдел за трансплантация на костен мозък. С болниците си в Анкара и Истанбул, притежаваща всички видови оборудвания и подходящи качества, здравна група Bayındır е учредена с участието на банка Türkiye İş Bankası, основана с директивните на учредителя на Република Турция Мустафа Кемал Ататюрк, като тя е първата национална банка на републиканския период. С професионалния си здравен персонал, съставен от водещите имена на Турция, здравна група Bayındır, оказваща услуги във всички области на медицината, включваща отдел координация на международни пациенти, с нея предоставя директни услуги
за бързо получаване на дата за преглед и за най-скоростно получаване на отговори на всякакви ваши въпроси. Болни, изправени пред сериозна диагноза, ако не са удовлетворени от предоставените от лекари доклади и лечебни препоръки, или, за да са сигурни и ако искат да ги съпоставят, имайки второ мнение, получават услугата програма «Второ мнение» от отдел координация на международни пациенти. Сервизът за диагностика на здравна група БНДър предоставя възможност за второ мнение на задграничните ни болни, без никакви пътни и квартирни разходи. Медицински доклади се проверяват от лекарите ни, специалисти и с техните мнения и препоръки се поставят на болните ни. Главната ни цел на този проект като здравна група БНДър е пациентите ни да са в една среда с лекари, които са най-добрите в своята област и с високи технологии, и да се обезпечени възползването им от високо квалифицираните ни услуги.